Остро писмо във връзка с отказа на БСП да ратифицира Истанбулската конвенция изпратила председателката на женската организация на партията на европейските социалисти Зита Гурмай до лидера на левицата Корнелия Нинова. В него се казва, че БСП е единствената партия от ПЕС, която се противопоставя на конвенцията, въпреки че нейна делегация гласувала в подкрепа миналата година. Казва се, че ако тази позиция не се промени, въпросът ще бъде отнесен до президиума на партията на европейските социалисти. В писмото се посочва, че политическото семейство на европейските социалисти винаги е заемало челни позиции и е водело много политически битки и кампании в защита и овластяване на жените в Европа и в целия свят. Правата на жените са ключов политически приоритет не само за ПЕС жени, но и за цялото ни политическо семейство – партията на европейските социалисти. Това бе подчертано и от президента на партията на европейските социалисти Сергей Станишев на последното заседание на изпълнителното бюро на БСП, пише Гурмай. Тя посочва, че е изненадана от позицията на БСП, имайки предвид дългогодишните битки, които БСП е водила. Ако БСП не подкрепи ратификацията на Истанбулската конвенция в Народното събрание, вашата партия рискува да бъде разграничена като единствената в нашето политическо семейство, която е против конвенцията. Това вече започва да повдига много въпроси от страна на някои представители от групата на Прогресивния алианс на социалистите и демократите в Европейския парламент, както и в нашите сестрински партии и граждански сдружения от всички части на Европа. Също така бях информирана, че БСП възнамерява да предложи законодателни предложения, свързани с правата на жените. Въпреки че ние подкрепяме подобни инициативи, според нас това едва ли ще превъзмогне негативния политически сигнал на вашата позиция относно конвенцията, пише още в писмото до Нинова.